Средната работна заплата в обществения сектор ще бъде по-ниска с 3500 динара, докато средната пенсия с около 1500 динара, ако правителството приеме моделът, предложен от министър Вуйович. Според формулата, която е предложена при намаляване на заплатите и пенсиите от общата нетна сума, ще се отземе необмитения дял на заплатата, която в момента възлиза на 11 242 динара. Така получената сума ще бъде основата за изчисляване на намалените доходи. Така това решение, ако правителството го приеме, ще бъде печеливше за всички онези заети в публичния сектор, които плащат данък солидарност, т.е. имат нетна заплата над 60 000 динара. На първо място намалението ще се прилага само по отношение на основната заплата, а не на различните добавки, които сега са в основата на данъка. Урежда се центъра на село Райчиловци. Работите са доверени на Общинската дирекция за строителна площ и пътища. Страшко Апостолов, директора на дирекцията, съобщи, че според плана на местната общност Райчиловци запланувано е да се уреди тротоара на регионалния път при 4-класното основно училище в това село и да се изготви безопасно минаване на учениците до училището. Той още каза, че дирекцията там ще уреди и площадката, ще бъдат сложени пейки, както и една чешма с питейна вода. Работите ще приключат до началото на учебната година, а изцяло се финансират от страна на общинската хазна. От събота на 19 юли започва изплащането на родителска и детска надбавка за месец юни, съобщи Министерството на труд, заетост и социални въпроси. Съгласно Закона за финансова помощ на семействата с деца, право на детска надбавка имат семействата, чието вкупни приходи по член на домакинство на месечно ниво да не надвишат стойността от 8043 динара. Стойността на детска надбавка се усъгласява 2 пъти през годината, през април и октомври, и тя в момента възлиза на 2594 динара или 3372 динара в случай, ако е увеличена по допълнителни критерии. В събота на 19 юли започва и изплащането на родителска надбавка, която се получава за първо новородено дете в размер от 37 000 динара, за второ 145 000, трето 261 000 и четвърто 348 000 динара. Средства, които се изплащат чрез 24 еднакви отсрочки. Вчера на стадион Пескара се изиграха мачовете от третия кръг на турнира по футбол на малки врати Босилеградско спортно лято 2014. В първия матч Лав разгроми отбора с Речни люди, побеждавайки ги с резултат от 8-0. Това смения играха втория матч срещу Андак и победиха с 3-2, докато Храст с минимален резултат 1-0 победи Крайндол. На табелката след 3 изиграни кръга водят това смение с 6 точки. По 3 точки имат отборите Храст, Лав и Сречни люди и Андак, докато последен на табелката е отборът Крайндол с печелени само 1 точка. За днес са насрочени мачовете от четвърти кръг, като първият започва в 17:20 с играта на това смени и Храст. От 18:05 минути ще се състезават Лав и Андак, а от 18:50 ще се състезават Крайндол и Сречни люди. В Сърбия утре слънчево, в южните и източни предели очакват се локални дъждове с гръмотевици. Ще духа слаб до умерен северо-западен вятър. Минималните температури от 14 до 19 градуса, максималната дневна от 24 до 32 градуса на северна Сърбия. В неделя ще бъде слънчево и още по-топло. В понеделник максималната температура на места от 32 до 36 градуса. Преди обяд слънчево, след обяд ще се заоблачи с локални дъждове и гръмотевици. От вторник очаква се по-нестабилно и студено време с гръмотевични бури, на места с обилен дъжд и град. Сутрешната температура до 13, а най-високата дневна 24 градуса. Ще духа временен северен вятър със скорост от 1 метър в секунда.